Знаете ли, че в България има над 100 паметника на великият поет и революционер Христо Ботев? Ето 10 от тях и кога са били построени. В град Калофер е бил построен през 1986 година. Град Враца – 1964 година. Град София – 1926 година. Град Пловдив – 1961 година. Град Бургас – 1966 година. Град Варна – 1911 година. Град Русе – 1898 година. Град Габрово – 1966 година. В град Козлодуй – 1939 година. Град Велико Търново – 1935 година. А във вашият град има ли паметник на Христо Ботев? Споделете в коментарите.